Оста хора, днес ще цъкаме една игричка на име. Аз само си лежа така и нищо не мога да правя. Стане един фейл, снимах един клип на тап-тап и стане един фейл. Клипа се получи добре, бих могъл да зарека, но ми влязаха в стаята. Те почна да лач. Пу! Благодаря ти, лак. Не. И с лак не можеш да го мина. Хора, дали съм нов? Рип, мафака. Опа. Отключихме нещо. Виждате? Отключихме нов моб. Аз моб ли казах, много съм зле. Такова. Аз моб права е. Окей. Леле, много съм смотан. Аре, трябва да падна вече. Ето. Окей. Ама какво направих пак, бе? Леле, пак. Сега... Какво е това, бе? Окей. Джъмпове дано да има. Така. Ето за този саунд ви говорех. Преди играх играта, но за моменти ми беше омръзнала и вече пак почна да ми харесва. Fuck you, игра, fuck you, да го лапнеш. Окей. Това е хипертрудно. Окей. Тук започва да ми става вече много трудно. Мамка му, бе, хора! Доста бързо ми се движи мачката. Ама загледах се в шибания фейскам. Играта ми е яко трудно в момента. О, господи, с какво заслужих тези страдания? Бъди към себе. Окей. Няма да коментирам, само дисплея ще гледам. О, 19-то нещо. Преди малко изтеглих играта ми. Доста е трудно. Преди малко я изтеглих.
Да духаш. Шибана игра. Малко съм нервиран, но и затова псувам. Как не е срам играта, хора, да му унижава. Добре, още малко рундове ще играеме. Стига де! Окей. О! Какво? Абе, тя се шибай. Леле, боже, ау, стига. Стига де, ама това е прекалено вече. Да го духаш игра, ако ми постъпиш още един път така. А така игра, така те искам. Като заплашвам играта, хора, и тя се оплаши малко и... леле, майка му шибана. Еми добре, цъкам, леле, майко мила, само си скъсам нервите. От колко време го снимам? Еми, рекординг 7 минути, ами 7 минути като 7 минути. Направо как са нерва, хора. Игра, ако още един път направиш така, да го духаш. Игра, да го духаш. Игра, ако ще един път се постъпиш така с мен, ще те отвлека. А така малко... сега те отвличам, ма. Игро. Да, може да не съм се пръснал. Но... Чекам си компа, хора. Чекам да ми го откопяват там главата си. Чекам да ми изгубят шипания комп и да почвам да снимам с бандика. Само че ще снимам май в канала на Gamer for Life. Игра. Последен рун. Тук спличам соклик, надявам се да ви е харесала, ако е така. Може да ми го харесате, лично аз изкъсах много нервите и да, хора, чао.